Здравейте, пичо, аз съм PC Config и днес ще си поговорим за едно ново начало в гейминга, в светът на гейминга. И какво ще значи едно ново начало? Това значи, че Nvidia след около седмица-две пускат могъщата Nvidia GeForce GTX 1080 Ti. Както знаете и сте чували, най-вероятно, тази карта ще е с около 35%, ще вади по-добър перформанс от 1080-ката GTX и също така чипът, който ще се използва в 1080 Ti е базиран на 16 нанометровия графичен чип GP102. Този чип е същият, който се използва и в флагмана от фамилията Pascal Titan X. Както знаете, това е една от най-добрата геймерска карта, но за момента тя беше. Но се очаква 1080 Ti да надмине по перформанс. Какво може да се каже за 1080 Ti? Освен че идва с 16 нанометровия графичен чип GP102. На пръв поглед картата от към външен вид е едно към едно с 1080. Чипът, който е GP102, се предлага като модел с 3840 физически потокови процесора, 240 текстурни блока, 96 блока за рендинг и 384 битова шина за паметта. В тази максимална конфигурация чипът се използва в професионалния графичен ускорител Quadro 56000. В GPU чипа на Titan X са изключени два от 30-те мултипроцесорни клъстера, в резултат на което броят на шейдерните блокове е намален до 3584, а TMU до 224. Но чипът на GTX 1080 Ti се получава след като от този на Titan X се изключват 8 ROP единици, един 32 битов контролер за паметта от 12 и съответно VRAM шината е намаляла от 384 до 352 бита и 256 кб кеш от лопо ниво. Също така картата идва с Memory Speed 11 ГБ per second, паметта с която идва 11 ГБ DDR5 на 352 бита. Картата е с 3584 CUDA ядра, с Boost Clock идва от 1582 МГц. Също така, както казах, тази карта е с 35%, има по-голям перформанс от 1080-ката и също така се води, че е дори по-добра на теория за сега да го кажем от Titan X. Използва същата консумация като Titan X, около 250 вата. Също така към нея са добавени 6 и 8 контакта. Единият е 8 пинов, другият е 6 пинов, както на Titan X. И нека сега разгледаме сравненията между 4 видеокарти. В първата графа виждаме GeForce GTX 1080 Founders Edition. Във втората графа GeForce GTX 1080 Ti Founders Edition. В третата графа Nvidia Titan X Pascal. И в четвъртата Nvidia Quadro P6000. Виждате в GPU ядрото на GTX 1080 GP104, на GTX 1080 Ti GP102. Виждате на Titan X и на Nvidia Quadro са пак GP102, както на GTX 1080 Ti. Виждате в Transistors APE 7,2 билион за GTX 1080 и виждаме за останалите 3 графи е 12 билион за GTX 1080 Ti, Titan X и Nvidia Quadro. Какво значи това? Това значи, че GTX 1080 Ti е равностойна от към транзистори с Titan X и Nvidia Quadro. Да видим сега в шейдерите. 2560 шейдера за GTX 1080, 3584 шейдера за GTX 1080 Ti и за Nvidia Titan X
и 3850 за Nvidia Quadro P6000. Виждате в графата Base Clock Frequency 1607 МГц за GTX 1080, 1480 за GTX 1080 Ti, 1417 за Titan X и 1506 за Quadro. Сега виждаме в графата Maximum Clock Frequency 1785 за GTX 1070-ката, 1582 за GTX 1080 Ti, 1531 за Titan X и 1645 за Quadro. Виждате тук в GDDR5 Memory Size 8 ГБ за GTX 1070-ката, виждаме 11 ГБ за GTX 1070 Ti, 12 ГБ за Titan X и 24 ГБ за Quadro. 1 ГБ е по-малко паметта на GTX 1070 Ti от Nvidia Titan X Pascal. Виждате, че е намалена с 1 ГБ. Виждате Memory Clock Frequency 5000 МГц за GTX 1070, 5500 за 1070 Ti, 5000 МГц за Titan X и 4512 за Quadro. Да погледнем сега битовете. 256 бита имаме за 1070-ката, 352 за GTX 1080 Ti, 384 бита за Titan X и 384 бита за Quadro. Виждате тук Memory Bandwidth 320 ГБ в секунда за 1080-ката, 484 ГБ в секунда за 1080 Ti, 480 ГБ в секунда за Titan X и 433,2 ГБ в секунда за Quadro. Виждате в полето Power Consumption, TDP, 1080-ката, консумацията на електроенергия е 180 В, за GTX 1080 Ti 250 В, за Titan X също е 250 и за Quadro е 250 В. Също така новият флагман на Nvidia GeForce GTX 1080 Ti може да ни осигурява комфортен геймплей с резолюция 5K на приличната цена само от $699, което си е с $500 по-евтино от Titan X, който идва на цена от $1200. Ако ви е харесало видеото и искате да кача може такива подобни видеа, напишете коментар под видеото и ако ви е харесало видеото, палец нагоре.